предаването на живо. За да ни гледат и всички във Фейсбук. Добре, приветствам ви отново и на запис в 15-я ден от нашия маратон. Много бързо лети времето, отбелязвам си го всеки ден, но пък продължаваме така вълнуващо да се свързваме с различни теми, разбира се, през основната тема озарение и да се озаряваме в летните горещини, да стигаме до различни осъзнавания и моменти, в които така получаваме насоки за правилния път за нас. Днес темата, която избрах, всъщност благодаря на всички, които ми писахте с предложения. Добро утро и на всички във Фейсбук. Виждам, че и там се присъединявате и пишете. Ам, Искам да благодаря на всички, които ми писаха с предложения за теми. Разбира се, че всичко, което е възможно, ще го включим до края на маратона. Има интересни теми, интересни предложения, които имате и ще ги взема предвид. А днешната тема, по която ще рисуваме, е равновесие. Българската дума, защото точно вчера коментирах, мисля, че беше с Ваня, имам в списъка си баланс, обаче пък колко хубаво звучи равновесие, да бъде на български, да бъде изписано на глаголица и да бъде нарисувано под формата на... ще видите каква форма на мен ми дойде. Нека да не я издавам сега, ще ви издам след активацията, за да ви дам възможност и на вас да развихрите въображението си и да решите каква е формата на вашето равновесие, по какъв начин бихте искали да я изобразите днес в днешното рисуване. Сега ще пусна другата камера. Така. И ще започнем да рисуваме. Аз съм готова вече за активация, както вероятно се забелязва. И ще активирам темата равновесие. Записвам си я. Така. И ще пусна часовника, таймера за 1 минута. А вие се подгответе да пишете и да асоциации, думи, с които свързвате тази дума, как я виждате във вашия живот, равновесието. Така,
Пак почнахме с съпротивите, Майя. То днеска и новолунието започна. То с нощи май започна. Да. Темата е разкошна. Добро утро, момичета. Добро утро. Ден на Венера, петък. Прекрасно за равновесие. Не разбирам, ама звучи чудесно. Макар, че май сега четох нещо, че в наталната ми карта май имам Венера. Всички имат Венера в наталната си карта. Да, ма в нещо, ами не ми е ясно. Сега се опитвам от снощи да проумея. Една приятелка се вълнува много, но и ми казаха, че и всички имат слънце, ама това Така не, е, не да. знам. Но беше нещо важно за Венера. Наталната Там, карта, наталната карта е как са били разположени планетите и звездите и стероидите, изобщо как е изглеждало небето от точката в момента, в която ти си се родила, така подредено, нали? да, помня една звезда Вега, защото друга приятелка ми изпрати това. И понеже няколко дни ми говорят за това, може би трябва да се поинформирам повече, но имаше нещо за Венера, защото е много важно. Аз съм Дева, ама не знам кое му е важното. Не го проумявам много. Ще Иначе разбереш. звучи Това забавно. ще разбереш, като му дойде времето. Звучи забавно. Да. Аз съм с настройката, рисувам слънце днеска. Не знам защо и съм си приготвила някакви оранжеви неща. А думата ни е равновесие, така ли? Защото аз писах нещо такова, не се включих в началото. Равновесие, да. Здравейте, ето ме отново. Тък му се похвалих, че вече сме се хармонизирали, ретроградния Меркурий не ни влияе и всичко е точно. И ето, че в момента, в който обявих темата и започнаха да се случват разни неща по трасето. Наистина много е интересно с този маратон. До сега не ни се е случвало толкова много да има. Имало е винаги някакви предизвикателства, но този път са изключително много. Това, което ме изумява е, че всъщност нямам проблем с интернет връзката. Даже имам два варианта, два доставчика и в двата всичко изглежда наред, но Zoom прекъсва. Така че много е интересно. Няма значение, ние продължаваме да рисуваме. Чух разни слънца, които се споделят тук. Нека да видим как излиза Аз равновесието за в сега нашите пиша, рисунки. в смисъл пиша някакви неща преди да почна да рисувам, Така. защото пиша. Да, А, тук май ще разбера в някакъв момент какво Не ми се виждам случи. Рали какво прави. Изключете си микрофоните. не се... Аха, да, имайте предвид, че когато говорим тук в Zoom, много често във Facebook се вижда този, който в момента говори и изчезва екрана. И тук е Но така. и в Zoom ли е така? В Zoom аз това мога да го Да, и променя. тук е така. Ами аз Колкото по-малко всъщност съм говорим ние, толкова по-добре ще бъде записа. би трябвало да... Хм, тук да съм го сменила това нещо и да се вижда само екрана, независимо кой говори. Но ще погледна, може би някъде в настройките нещо допълнително трябва да направя. Добре, ще го имам Не предвид си това. Не? са Всеки, пинчнала. всеки Сложила може, съм го. Рали, всеки може да си го пинне върху твоята Да, картинка може би и да не всеки... мърда. Аз Който и да мислех, че като говори. съм го направила, за всички е валидно, ама явно само за мен. Мгм. Мгм. Но да, може да си изберете моят екран и да изберете една опция PIN и това се закачва Ами, директно, наистина. спин на Образа се дума, сега закачва. пак ми стоих с Йомито. Тебе не те чувам. Не те виждам. Не знам защо при теб е така. Би трябвало при всички да бъде моя екран. Да, при Нямам мене си никаква ти. представа. Всички други са, почти всички са така са си изпряли микрофоните. Обикновено, когато микрофона е пуснат и има някакъв звук, тогава се измества фокуса от... така, няма значение. Надявам се, че ме виждате вече. Виждате, аз започвам да рисувам а, вече баланса и той за мен ще бъде една своеобразна везна, а, в която
от ляво и от дясно, от двете страни, ще си натрупам плюсовете и минусите, или как да ги нарека, и да видим, ако кажем, че отляво са положителните неща или тези неща, които са свързани, то не е задължително да им слагаме плюс и минус всъщност, може да бъдат свързани с активна дейност, с неща, които ни изтощават, които ни изморяват, с неща, които ни изчерпват. И тук пък са нещата, с които пълним себе си. Можем да го разгледаме като това, което даваме тук, то е свързано с изчерпване, и нещата, които вземаме. И всъщност това, което е добре да постигнем, е именно този баланс на даване и получаване, на изчерпване и зареждане. Защото това е начинът, по който стигаме, поне за мен самата го разбирам по този начин. По този начин аз поддържам равновесие, когато имам именно този знак за равенство, доколкото е възможно, между даване и получаване, между отдаване на енергия и вземане, приемане на енергия. И вижте, няма значение колко, дали са повече фигурите или по-малко. Тук е важно да се отбележи за вас самите да усетите тежестта, на къде се накланя везната. И тук всъщност целта е да не я накланяме. Тук целта е да си нарисуваме в себе си, в нашия вътрешен свят, една везна, която да е в равновесие и която да ни кара да се чувстваме ние в равновесие. И винаги, когато имаме нужда а, да изпитаме вътре в себе си, да сме в центъра, ето, може би, ето тук е центъра, като си заговорихме за Слънце. Слънцето се появява тогава, когато ние сме центрирани, когато нашата везна е в равновесието си. И тогава ние изгряваме на небосклона като едно слънце. И можем всъщност всеки път, когато имаме някакви усещания, че сме се изчерпали, че ресурсите ни свършват и везната ще се наклони. И обратното, когато примерно усетим, че може би пък много време дълго сме почивали, не сме, отдали сме се на мързелуване, това няма нищо лошо, това са неща, които ни зареждат. Важно е човек да има и такива моменти, но да знаем кога вече да се върнем отново към действие, към движение и да не си позволяваме твърде много застой. Защото ако ние проактивно не се раздвижим, за да влезем в равновесие, Вселената ще го направи по своя си начин и обикновено той не е много приятен. Обикновено е през някой друг така, тласък, който дори понякога веднага го отчитаме като нещо негативно. И так му си почивах, толкова ми беше хубаво. И в един момент сега това ли трябваше да ми се случи, нали? Веднага започваме да обвиняваме средата за това, което се случва. На мен от ляво всъщност ми е повече фокуса в почивката. И затова, ето тук искам още малко кръг да си сложа, защото сега е сезона, в който повече да се отдадем на, поне за мен, по-неактивния сезон. Сезона, в който си проектирам съвсем осъзнато повече почивка и повече отпускане. Няма училища, няма детски градини, няма го този ритъм, в който влизам през останалата част от годината. И за мен е важно сега наистина да си осъществя и да си създам обстановка, атмосфера и много ситуации, в които няма този строг ритъм и режим, тази дисциплина на точното време, ставане,
тръгване да се наслаждавам на тези моменти, защото те са като че ли по-малко като време в годината от моментите, в които има активности, действие и програма, която така спазвам. И за това сега всъщност е момента в летния период, в момента на повече почивка, да грабя с пълни шепи, да взимам много повече, за да може през годината, разбира се, че аз мога пак през останалата част от годината да си почивам, да намеря други начини и други ресурси, които да ме зареждат, но така или иначе сме обвързани с програма, с така по-стриктен режим и той е за по-дълго време, докато се случи лятната ваканция, докато можем да си позволим някакво отпускане и така един по-свободен режим за цялото семейство. Затова сега ще грабя с пълни шепи, но ще си гарантирам и че не съм съвсем в застоя на почивката. Ще правя нещо, което да раздвижва мозъка, да раздвижва тялото, повече разходки, действие, за да може да се настройва тялото и да не губи също този ритъм и готовност, повече готовност за промяна, повече готовност за движение, за действие. Така. И харесва ми как се получава, усещам баланса. Всеки път, когато имам нужда от равновесие, ще се връщам към тази картина и ще си я представям. И това ще активира в мен процес по връщане към равновесие. Т.е. там, където усетя, че нещо се е случило и повече съм дала или повече съм взела от себе си, виждайки тази картина, ще мога отново да се върна в центъра си. Ето тук, където е Слънцето. И ще мога отново да се свържа с правилното разпределяне на ресурсите. Защото това всичко са ресурси, те са налични, но за мен е важно да се уча и това за мен е урок за цял живот. Равновесието е урок за цял живот. То ми присъства и в наталната карта много активно. Да поддържам баланс, да се уча на баланс, на хармония, на равновесие в всичко. И да го постигам, разбира се, ето как мога да го направя чрез нейрографика, която всеки път ще ме насочва и ще ме подтиква да търся възможности, мозъка да търси възможности за постигане на това равновесие. Така, готова съм да сложа цвят, но да не забравяме и буквичките. Те също имат своя функция, така че нека да започнем с Р. Р, буквата Р, А. Ето имаме равно Ра, буквата В, веди, да ме води. Ра, на, буквата Н, наш. И тук равно. Още веднъж имаме В. В. Ще го сложа от другата страна. Да си общуват. В, ест. Съто, вече със сигурност словото всички сте го напомнили, запомнили. Слово. Буквата И. Те са си подобни. Буквата И.
Ще я сложа от другата страна. И буквата Ест. Ето тук ми изниква. В самото кръгче. Равновесието. Да. Наблюдавайте се какво се случва с вас. Имате ли усещане за хармония и баланс или имате повече усещане за динамика? Аз и на двете места си заложих квадрати, фигурата на квадрата, която дава устойчивост и стабилност, но вероятно забелязвате, че самите квадрати са ми динамични, те не са статични. Тоест, те са в движение, под някакъв наклон. Това създава динамика в фигурата. Когато са нарисувани статично, т.е. в тяхната форма, без да помръдват, без да имат някакъв наклон, тогава те застопоряват. Те дават, може би, повече стабилност и устойчивост, но и така има риск да влезем в един застой. Даже забелязвам, че отляво квадрата ми е по-малък, интересно, а отдясно, може би в действието, в движението, в изразходването, имам нужда от повече стабилност, но и в същото време да няма застой. Така си го обяснявам. Можете да си разсъждавате също и вие по тази тема. Какво ви носят фигурите, цветовете, какво ви носят, които избирате и да разчитате. Това е начина, по който разчитаме посланията на нашето подсъзнание, защото то комуникира през образи, през цветове и по този начин ние можем да разберем какво ни носи това съдържание, което в момента проявяваме в нашите рисунки. Да, слънцето е тук и свети на небосклона. Много обичам през цветовете да рисувам такива цветни пътеки. Много ме зареждат, много хубаво ми става. Не иерографирайте, нека да бъде бионично във вашите рисунки. Малко зеленичко, като че ли иска да се слага. Рали, Да, споделяйте. едната страна е източник, другата източник на енергия. Ау, много хубаво Едната казано. източва, едната източник набавя, източник източва. Изключително точно. Благодаря ти за това споделяне, Йонче. Ама точно така е. Точно така го усещам. Захранваме се и от другата страна отдаваме. И много е важно да го правим наистина осъзнато. Рали, за пръв път ми се случва да имам много тънки линии, които не мисля, че ще мога да заобля всичките или да ги видя. Просто са много и са много тънки. Няма нужда. Тоест няма нужда да се опитвам да загладя това. Финните линии могат да останат, просто Да. виж дали на теб ти пречат. По Не, някакъв много начин квадрати дали те се получиха дразнят. в мрежа, в интерес на истината. Аз започнах с буквите и после с перманентен пуснах страшно дебели линии и после ми дойдоха тънките. От после, но за първ път ми се случва да са толкова много. И пропускам къде е, коя страна беше за получаване, коя за даване, но на мен ми изглеждат като еднакви. Има Това ли е значение? чудесно. Това е чудесно. Нека да изглеждат като еднакви. Няма значение, че ти не го помниш. На Да, това подсъзнателно ще. ниво то се знае.
Но първите ми бяха буквите и перманентните линии, които пуснах. Те не искам да ги променям. Така се случи просто. И ще ги оставя така, но не съм правила такива тънки линии. Не ми се е случвало просто толкова Ето, много. нови хоризонти откриваш в момента. Така е. Тоест, ако за мен е хармонично, но много квадрати се получиха от тези линии, където се пресичат. Много квадрати навсякъде, на цялата страничка. За мен те са като Да, стабилност можеш или да нещо. разсъждаваш Много ми е какво приятно. означават за теб тези квадрати. Ами С за мен е какво стабилност. асоциираш фигурата на квадрата? Стабилност. Не са правилни, не са, но за мен е стабилност, но те се получиха навсякъде. В нейрографика тя ни носи стабилност, носи ни добра основа. Ага, това за основата не съм го. Само да Много вметна, промени. преминавайки през алгоритмите, мили дами, ще научите много неща. Така че, Рали, ще ви Да, помогне. така е. Всеки един алгоритъм в нейрографика, особено първите три, дават много информация за това просто дават изключително много знания, на базата на които ние да м, разглеждаме рисунките си, да стигаме до изводи, защо се случва така, защо използвам този цвят, защо тази фигура, наистина. Но можете да следвате интуицията си също. Тя също ще ви говори. Просто самите алгоритми ни помагат да развиваме въображението си и да получаваме повече знания в тази посока, да се разширяваме. И така, да, квадрата е нужен. Виждате, че всъщност жилищата, в които живеем, те имат формата на квадрати, на правоъгълници. Т.е. това дава спокойствие, това дава на психиката едно усещане за стабилност. И когато ние правиме някакви по-грандиозни промени, със сигурност квадрата ги подсилил, би ни накарал да се чувстваме спокойни в разгара на тези динамики, които се случват. И Интересното е, че преди години, не знам кога съм попадала на тази информация, всъщност квадрата, а кръга също, защото когато попаднеш в кръгло помещение, а, се случва това, че няма ъгъл, т.е. където да има нещо сплотено. А тук много често се използват и кръгове. Т.е. това ти кръга е дава също хармония. спокойствие. Нали, Хармония, когато завършено спокойствие. Да, точно така. точно така, да, но го даваха предвид, нали, чисто в на архитектурен план или както и да е, нали, но чисто, че човек, когато е изплашен, е в кръго, когато няма ъгли, няма зад какво нещо да се скрие или това ти дава пак хармония. И друг тип стабилност, както квадрата. Точно Просто си така е. спомних това. А ние много често тук ползваме и кръгове. Да, първата фигура, която изучаваме в нейрографика, всъщност е кръг. Това е първата. Фиксацията не случайно е кръг, също защото вие знаете, повечето от вас, които сте изучавали потребител, базовия алгоритъм, там си говорим за златните правила в нейрографика и едно от тези златни правила е именно поставянето на кръг за завършек, за фиксация във вашата рисунка. Това е перфектната фигура на фиксацията. Разбира се, ние сме виждали и правиме и други фигури, квадрати, триъгълници, очертаваме различни други форми, но перфектната фигура на фиксацията е кръга, именно защото той дава тази завършеност, това усещане за хармония, за така пълнота. Не случайно кръга го виждаме в иконите, ореолите на светците са кръгли. Виждаме го ето Колизеума, има много кръгли форми, които дават това усещане и досега с тях и достъпа до тях дават това усещане за хармония, за едно вътрешно центриране.
Така, и ето и в моята рисунка има доста кръгове в момента. Така, и сега ще пусна линии на полето. Къде да бъдат те? Много интересно се получава. Искам и се и от двете страни да пусна линии на полето. Ето, стремежа ми към баланс се проявява и в линиите на полето. И къде да фиксирам? Къде да фиксирам? Сега ще поработя с линиите на полето и веднага ще се прояви и моята фиксация. Не бързайте, това ми прави впечатление много често. Бързаме да сложим фиксацията, да сложим линиите на полето и да приключим. Но това е много важен процес. Това е тази външна помощ, която получаваме и е добре да я интегрираме, добре да си отделим време, да интегрираме добре линията на полето. Какво означава това? Да заоблим, да я свържем по този начин с нашата рисунка, че да изглежда наистина като част от рисунката, а не като нещо, което така сме прилепили изкуствено. Знаете какво имам предвид. И затова си отделете време да позаоблите, да вържете по-добре тази енергия, която линията носи с вашите собствени линии, които са израз на вашата лична енергия, вашата лична сила. Обединете ги, за да може да се случва по-пълноценно процеса и да получите подкрепата, която ви е нужна в случая за постигането на равновесие. Тогава, когато сме предизвикани, тогава, когато не е толкова лесно да се постигне и сме изчерпани. В повечето случаи сме изчерпани, източени и не можем да се вдигнем, за да продължим. Така, къде да бъде моята фиксация? Хайде да бъде в това слънце. В центъра. На моята. Ще си рисувам слънцето като центъра на моето равновесие. Искам и се още малко да го нейрографирам. И да пусна от тази енергия на линията на фиксацията. В моето слънце. И много хубаво се получава баланса и равновесието днес. Аз се чувствам изключително, така ми е хармонично и ще помисля какъв начин да балансирам и да съм в центъра си, в лоното на моето равновесие през уикенда. Можете също така тук, където виждате някакви кръгчета важни за вас, като ценен ресурс, да си ги отдебелите с маркер, за да изпъкват повече.
да им дадете един по-преден план. Във вашата рисунка. И сме готови с днешното рисуване. Беше изключително приятно. Макар и с леки съпротиви в началото, смятам, че много бързо постигнахме равновесието, което ни е нужно, за да продължим напред, без да има някакви сътресения по пътя. Изключително ми беше приятно и се отправям към работния ден днес, преди уикенда. Благодаря ти, Красти. Желая ви един прекрасен ден и разбира се, утре продължаваме. Уикенда настъпва, почивните дни идват, но ние продължаваме да творим. Така че утре в 8:30 ви чакам отново, всички ранобудни, да продължим да се свързваме с нашето собствено озарение. Прекрасен Приятен ден ден! от мен и до скоро! Хубав ден! Хубав ден!